Заповядай при нас и ако нещо сме пропуснали, моля те, продължи нататък, но най-важното е да видим съдържанието на това събитие, истинското съдържание. Добър вечер на всички. Уважаеми госпожо президент, ваше председателство, уважаеми господин Кастро, господин Симов, уважаема публика. Много ви благодаря, че сте тук с нас тази вечер, за да споделим крайния резултат от усилената ни работа през последните няколко месеца по изложбата "Лявото око". Признавам си, че това беше голямо удоволствие, но и в същото време огромна отговорност. И бих искала да благодаря най-сърдечно на 3 групи хора, с които съм работила по изложбата. Персонално на господин Серхио Кастро за идеята да направим изложбата и екипа на Рока България, с който работя за 3-та поредна година. Благодаря им за доверието и подкрепата. Бих оприличила съвместната ни работа на срещата между орела и чучулигата. Тя пеела много хубаво, а той имал много силни криле, на които да я понесе във висините и всички да чуят прекрасната й песен. Работата ни е пример за колективни усилия, обединили бизнеса и изкуството, процес, в който всеки участник се чувства доволен, достоен, полезен и удовлетворен. Благодаря и на колегите си от Фотосинтезис Арт Център. Без техните вещи съвети, професионална и прецизна работа, нашите творби нямаше да изглеждат по този брилянтен начин. И накрая, но не на последно място, сърдечни благодарности към всички участници в изложбата, за тяхната вяра, за желанието, за разбирането, за споделените творби, които са носител на съдържанието на експозицията тази вечер. Защо "Лявото око", вероятно се питате всички. Заглавието е провокативно, забавно и многопластово, а отговори могат да се дадат много. Знаете, че лявото око е свързано с дясната половина на мозъка, а дясното с лявата хемисфера. И докато тази половина на мозъка, която е заета да чете, пише, брои минутите с прагматичните и битови задачи, то дясната половина на мозъка е тази, която възприема света като цяло. С тази част на мозъка си ние възприемаме музиката, изкуството. С нея можем да си представяме несъществуващи абстрактни форми и образи. Тя е тази, с която творим, и визуалната информация от външния свят достига до нея през лявото ни око. С лявото око гледа мечтателя в нас. Твореца, артиста, този, който се съмнява и може да подреди външния свят в друг порядък. И сега бих искала да ви представя участниците в изложбата. Ще ги помоля да излязат тук при нас отпред. Ще ги изредя в азбучен ред. Антония Маринова участва в изложбата с серията си "Алиса в страната на 40-те". Заповядай, Тони. Вера Гоцева с част от серията си фотографии "Тя самата". Вера, заповядай при нас, моля те. Галя Йотова с един много провокативен триптих, автобиографично. Галя, заповядай при нас. Дирти Десай от Индия със серията "Пазители на Лао Бах". За съжаление, тази вечер нито една от чуждестранните авторки не присъства. И аз искрено искам да благодаря на господин Мохамад Кияни, съветник по културните въпроси на представителството на Иран, за това, че той е все пак с нас и представителката на Иран има някой, който да й разкаже за представянето тук. Много ви благодаря, че сте с нас тази вечер. Искрени благодарности. Ирина Пидова участва с един триптих "Ръцете на пролетта". Ирина, заповядай, моля те, при нас. Красимира Сарафимова с триптиха си "Известието". Мичико Макина от Япония участва с 5 фотографии от многократно награждаваната и серия "Токио Кинджо". Аз лично участвам с един триптих "Вярвам и живея", който е скрит малко там в една заличка. Надежда Шипкова участва с 4 фотографии без заглавие. Нада, заповядай при нас. Нагари Акмаян от Иран участва с част от серията си "Тя като натюрморт". Серия спечелила награда в конкурса "Световните фотографски награди" през 2014 година. Петра Клочкова е участничката от Чехия. Тя се включи с 4 прекрасни дамски портрета. И последната участничка, но само по азбучен ред, е Силвия Иванова. Тя участва с оригинали, ръчно копирани фотокопия от серията "Дух на птица". Избор на творби, с които участваме, не е случайен.
Моля ви, когато разглеждате изложбата, не поставите творбите в конкуренция една с друга. Направете коментари, тази ми харесва, другата не, тази е силна, а другите не. Тази изложба е създадена като едно цяло, приемете така. Опитайте се, когато застанете пред всяка фотография, да се запитате защо авторката е избрала точно нея, каква енергия е заключена, коя сила е била в основата на създаването й и какво иска да сподели с вас като публика. Вие като публика също имате отговорности да се опитате да ни разберете или да ни разберете наистина. И разбира се, моят съвет е да разглеждате изложбата с лявото си око. Последното нещо, което бих искала да кажа, е, че фотографиите, изложени в тази зала, не са само за гледане, те могат да бъдат откупувани и там на рецепцията и в залата може да намерите описание на творбите, техния тираж, начина по който са изпълнени и цените. Искрено ви благодаря за вниманието и ако имате въпроси, ние сме тук, задавайте ни ги, ще ви отговорим с удоволствие. Благодаря ви за вниманието.